Здравейте! Аз съм Мария Русева, доктор по българска литература към Факултета по славянски филологии на Софийския университет Свети Климент Охридски и литературен сътрудник към Института по литература на Българската академия на науките. Днес ще чуете лекция на тема "Случаят с "За Япония като за Япония" на Марко Семов. Лекцията се осъществява със съдействието на проекта "Острови на неблажените. История на неконвенционалната българска литература от 1944 г. до 1989 г. в нейния социокултурен контекст". Това е проект на Института за литература при Българската академия на науките, финансиран от Фонд научни изследвания към Министерството на образованието и науката. Какво ще включи настоящата лекция? Ще бъде направен преглед на международното присъствие на Япония в периода след Втората световна война до 1989 г. и българо-японските културни контакти през този период. По-нататък ще бъде потърсен интересът на българина към Япония в контекста на появата на български пътеписи в периода 1944-1989 година. След това ще бъде разгледан случаят с публикуването на книгата на Марко Семов "За Япония като за Япония" от 1984 година, какви са нейните послания и какви са съответно реакциите на читателите и на литературната социалистическа критика. Япония през втората половина на 20 век приковава световното внимание към себе си, като отбелязва редица постижения в обществено, икономическо и научно-техническо отношение. Изпаднала в национална катастрофа, международна изолация и под американска окупация след края на Втората световна война, Япония, по думите на английския изследовател Кенет Хеншел, се възражда като феникс от пепелта, за да се превърне до края на 80-те години в, цитирам, "най-богатата нация на планетата" и във всеки случай в могъща икономическа свръхсила. Край на цитата. Страната на изгряващото слънце не просто се възстановява за рекордно кратки срокове след атомните бомбардировки над Хирошима и Нагасаки, стабилизира политиките си, свързани с развитието на планова икономика и вътрешно производство, но и се умява да се върне обратно на международната сцена, като през 1956 година е приета за член на Организацията на Обединените нации. Япония предизвиква интереса както с небивалия икономически растеж, който провокира западните изследователи да говорят за японско чудо, така и с две ключови мащабни събития, на които е домакин. През 1964 година в Токио се състоят 18-те летни олимпийски игри, а през 1970 година в Осака се провежда световно изложение. И двете събития протичат за първи път в Азия, като страната утвърждава лидерските си позиции на континента и се превръща в обект на световно одобрение, анализи и възхвали. Българската държава успява да се включи със свои представители и на двете споменати събития, като според изследователите Вера Вутова-Стефанова и Евгений Кандиларов, те изиграват важна роля за взаимното опознаване и съответно сближаване между България и Япония и дават силен импулс на двустранните отношения. 70-те и 80-те години на 20 век
са период на засилени българо-японски контакти, както и на интензивен културен диалог, независимо от факта, че японското развитие се осъществява под контрол и протекциите на САЩ, а България гравитира в орбитата на Съветския съюз. Сериозният български интерес да се опознаят японският характер и култура, постигнали безпрецедентна симбиоза между традициите и модерността, намира израз и в издаването на множество пътеписи през годините. На Боян Болгар "Пътуване до Япония" от 1960 година, на Костадин Батков "Източни брегове. Пътепис за Япония" от 1967, на Руси Божанков "Аз съм Токио" от 1968 година, на Лиляна Стефанова "Япония без кимоно и ветрило" от 1973, на Атанас Сейков "Надникване в Япония" от 1986 и други. В тази редица се поставя и книгата на Марко Семов "За Япония като за Япония" от 1984, която е и обект на внимание в нашата видеолекция. Тя е написана в резултат на пребиваването на журналиста като специален кореспондент на вестник "Работническо дело" в страната на изгряващото слънце през месеците март-април 1983 година, като веднага след публикуването ѝ се вдига непривичен за времето си шум. Появата на пътеписа "За Япония като за Япония" съвпада с интернационалния интерес през 80-те години към азиатската страна, протичащ под лозунга "Да се учим от Япония", в опит да се разпространят най-вече икономическите и организационните тайни на японското чудо в западния свят. Книгата на Марко Семов може да бъде вписана в този контекст на разпознаване и назоваване на японските чудеса, които обаче ще бъдат потърсени не в официалните статистики и икономически показатели, а в досега с японското общество, в непосредственото общуване с японеца и културното оразличаване на неговите национална идентичност, характерологични навици и привички. Япония е супериндустриална държава, която е интегрирала успешно модернизацията в традициите си, но и нещо повече. Авторът Марко Семов защитава тезата, че японците командват научно-техническата революция, а не тази именно революция да командва тях. Икономическото чудо следва да се открие в японската народопсихология, както и в личните и колективни мотивации на следвоенното японско общество да изобрети наново своето достойно национално битие. Възходът на азиатската държава през перспективата на писателя Марко Семов обаче предизвиква противоречиви реакции. От една страна, книгата извиква бурен интерес у широката аудитория, а от друга страна сериозно недоволство у властта. Япония се превръща в неудобен остров, при посещението на който избуяват не само културните асиметрии между българското и японското. Разгледани в съпоставителен аспект, покрай грандиозните японски успехи, много по-лесно се открояват множеството недостатъци, свързани с българското устройство в обществен, икономически, екологичен план и други. Ето защо изданието е иззето от книжарниците, а Марко Семов е уволнен от редакцията на вестник "Работническо дело". Отзивите за книгата в периодичния печат не закъсняват. В Отечествен фронт от 8 май 1984 година е публикувана рецензията "Силни публицистични внушения" на Иван Границки. Критикът не подценява качествата на Марко Семов, като подчертава и приноса в журналистическата му дейност за сериозното обогатяване, цитирам, "в проблемно тематично и жанрово отношение
територията на публицистиката. Край на цитата. Що се отнася до самата книга, Гърницки изтъква политическата й страна, отбелязва и тенденцията към паралели с българската действителност, без да изпада в детайли във връзка с направените внушения. С основната си теза, рецензията цели да придърпа книгата в идеологически коректна посока, цитирам. Но трябва да подчертаем тук, а това е и най-същественото за книгата на Марко Семов, че независимо към какво насочва погледа си при своите оценки, авторът неизменно стои на класово-партийни позиции. Край на цитата. В края не остава подминат и фактът, че книгата се радва на заслужен читателски интерес. За Япония, като за Япония, се нарежда на първо място в организираната от вестник Поглед анкета за най-търсената книга на месец март. Липсата на книгата по книжарниците обаче е коментирана не като насилствено изземване според Гърницки, а като изчерпване поради недостатъчен тираж. Сходни послания задава и рецензията на Радко Трифонов «Лесно ли е да откриваш нови чудеса», поместена по страниците на вестник Труд от 8 юни 1984 година. В нея книгата не е похвалена, но и не е открито разкритикувана, като отново се прави опит да бъде вписана в коловозите на статуквото. От една страна се долавя лека ирония към написаното от Марко Семов и по-специално към способностите да оцени обективно доколко сравняването с японците и тяхното догонване е полезно за българите. Цитирам. Той ни разкрива японското чудо, доколкото е успял да го обгърне и осмисли, но и в гневни тиради сравнява, бичува страстно, иска по-бързо да се доближим до световните върхове, иска у нас по-често да среща по заводи, по предприятия и АПК, знаещи и можещи хора, които да го гледат с ирония, която него ще радва, защото тези наши трудови хора доближават или вече се мерят със световните чудеса в науката, производството, потреблението. Край на цитата. От друга страна, текстът на Радко Трифонов изразява уж съвсем адекватната поява на пътеписа за Япония като за Япония, предвид утвърдената партийна позиция на другаря Тодор Живков за категорична потребност от сравнимост и от, цитирам, смелото навлизане в световната тематика, като постижения, тенденции и цели. Край на цитата. В този смисъл книгата на Марко Семов, според Радко Трифонов, е именно такъв пример на сравнимост, на незадоволство от постигнатото, на поглед към върховете. И двата текста на Иван Гърницки и на Радко Трифонов, без да отричат очевидния успех на пътеписа на Марко Семов, не нападат остро съдържанието му, а тъкмо обратното, с помощта на умерени оценки, се прави опит разговорът за него да бъде приключен. Вместо да се търси пряк скандал, който би получил още по-широк отзвук, книгата сякаш се подминава като нещо не особено значително, което след някой и друг ден ще се забрави. Години по-късно съпругата на Марко Семов, Анастасия Савинова, споделя, че книгата е иззета тихомълком, без да се вдига много шум, като за работата си често писателят е получавал от страна на властта уж най-лекото наказание – незабелязване. Веднага след издаването си за Япония като за Япония попада в целенасочена изолация, като стремежът е колкото се може по-незабележимо да бъде отстранена от публичното пространство. Следва да се отбележи, че за пътеписа на Марко Семов се появява и трета рецензия, изразяваща още в заглавието си категорично положителна оценка. Бестселър по български на Гергана Михайлова, отпечатана в брой 12 на списание Български журналист
от 1984 година. В нея обобщаващо се уточнява, че книгата е, цитирам, своеобразен прецедент сред българската читателска публика, край на цитата, като се коментира и нейната противоречива рецепция, цитирам, за нея се говореше, тя намери своите безспорни апологети и отрицатели, край на цитата. Михайлова конкретизира езика и стила на писателя, с който той си служи при изложените съпоставки. На места той, цитирам, се надсмива и иронизира някои навици и недостатъци на българите, на други искрено страда за спънките, които сами си създаваме, като проявява дори самоирония. Край на цитата. Авторът за Япония като за Япония не цели самоцелно от инстанцията на всезнаещия страничен наблюдател да назове в черно-бели краски кой народ се справя зле и кой добре, а се стреми да открои онези проблематични места, които биха могли да бъдат подобрени и превръща българското в своя лична кауза. Личната авторова позиция може да бъде открита в предговора към второто издание на книгата от 1990 година. В него става ясно, че уж изчерпаната книга в последствие започва да се открива в разнородни вариации. Ксерокопирана, преписана на пишеща машина, на ръка и дори скрита в кориците на други книги. Пътеписът се оказва заживява свой собствен андерграунд живот, като си пробива път по един или друг начин до личните библиотеки на читателите. В предговора се посочва още, че Марко Семов е бил пряко критикуван от страна на официалната власт в насаждане на, цитирам, чувство за малоценност у българите, край на цитата. Според Марко Семов обаче, чувството за малоценност е получил не някой друг, а самата система. В книгата пътешественикът, без да изпада в идеализации на японското общество, не просто поставя въпроса доколко българското може да се съизмерва с него, но и повдига редица проблематични въпроси, свързани с стандарта на живот, качеството на потребяваните стоки и услуги, опазването на околната среда и други. А това са въпроси, които по своето естество влизат в разрез с установените норми и предписания за това, как към онзи момент трябва да се гледа на напредъка на българската социалистическа действителност и на още по-усърдно изработваната прогресивна визия за бъдещето на Народна република България. Без да се навлиза в детайли във връзка с отделните съпоставки между българи и японци, направени в текста на Марко Семов, е важно да се обърне внимание върху употребите на идеологическия език, с които писателят си служи. В написаното неведнъж се вплитат привидно партийни коректни изказвания, които обаче могат да бъдат тълкувани в плана на иронично-пародийния дискурс. Например, Япония е определена като непозната, цитирам, страшна капиталистическа държава, край на цитата, в която не знаеш дали някой японец няма да издебне да си присвои твое благо, цитирам. Нали си зная по нас, макар и социалистическа държава да сме, край на цитата. Изобразявайки едно от така наречените японски чудеса, силно уважително отношение на продавачките в магазина към клиентите, разказвачът се обръща към читателя с риторичния въпрос. Де си виждал ти кога, скъпи ми социалистическо купувачо, продавачка или портиер да ти се поклонят? В друг съпоставителен контекст, при описанието на японската майка, която се посвещава изцяло на семейството и отглеждането на децата си, българските еманципирани жени са представени като пръснати, цитирам, по обектите на поредната петилетка, докато вкъщи стои на самоотглеждане бъдещият строител на социализма или бъдещият комсомолец. Край на цитата. Изброените примери демонстрират
както банализирането на задължителния идеологически изказ, така и деликатното поставяне под въпрос на някои от основните социалистически постулати, като този за изравняването на правата и възможностите за кариерно развитие между двата пола, което се случва за сметка на отглеждането на бъдещите поколения. Не на последно място е изведена и красноречивата намеса на идеологическите убеждения в общуването между хората. Цитирам: Иван видя лукавото пламъче на моето идеологическо недоверие и като че ли си рече: той ще иде утре да ме издъни в София, че съм възхвалявал така безкритично капитализма. Край на цитата. В полето на езика, в пътеписа за Япония като за Япония, се разгръщат имплицитно вложените в разказа на японската действителност оценки на писателя за българското битие. То може да се похвали много с примерното си спазване на идеологическите принципи, но не и с ключовите елементи, бележещи обществата в развитие – икономически растеж, технологични постижения и социални придобивки. Случаят от 1984 година с появата на полемичната книга на писателя Марко Семов сигнализира както за назряващото време за сверяване на часовника на българина с световните процеси и с напредъка на бързо развиващите се страни, така и за отслабващата хватка на идеологическата цензура, която не просто не успява да възпре тайното разпространяване на книгата в различни формати, но и възприема по-умерените позиции на игнориране, неглижиране и опит за приобщаване на текста към обичайния поток от книжна продукция. Безспорен е фактът, че книгата не само предизвиква интерес сред една част от българското общество, но и успява сериозно да подразни друга. Като доказателство към последното твърдение може да се приведе и текстът на залепена анонимна бележка на задната част на корицата на екземпляра на второто издание на За Япония като за Япония от 1990 година, който се съхранява в каталога на Народната библиотека Свети Кирил и Методий. В тази книга е втората за Бай Ганьо, с малката разлика, че самият автор е Бай Ганьо. София, 1998, инициали НСЗ. Дали писателят носи чертите на Бай Ганьо или не, е въпрос с отворен отговор, но дали авторът на бележката гледа с възмущение и укор на неговата книга, в това няма как да има съмнение. Материалът от настоящата видеолекция, която чухте, ще бъде публикуван в научна статия, която носи заглавието Неудобният остров, книгата за Япония като за Япония от 1984 година на Марко Семов. Статията ще бъде публикувана в научен сборник от проведена конференция Острови на неблажените, неконвенционалната българска литература от периода 1944-1989 година, проведена в дните 10-11 март 2023 година в град София. Благодаря ви за вниманието!